Господин Пенев, като че ли не си научихме урока от Парк де Пренс, тъй като след като бихме Франция сърцето на тази световна империя и футболна вече, те си взеха мерки, направиха си школите, вкараха в тях деца от цял свят. Ето в момента звездите в звездата в родния футбол е сенегалския французин Дембеле. Аз първо искам да благодаря на всички журналисти, които са телевизия, радио, списания, ежедневници за воденето на и предаването по отношение на играта в футбол. Знаете, че тази игра е най-популярна в света. Най-велика. Да. На шефовете, които са през тези години са работили за този успех, на всички фенове, които са ни подкрепили. Не случайно аз винаги съм казал, че трябва да има обединение между феновете, когато се играе за добър футбол, за нацията, когато се представя от клубно и от държавно. И мисля, че трябва да споменаваме за и преди 17 ноември 1993 година имаше отбори от българските състави, които участваха в Кеш, национална панерната купа, УЕФА също, ЦСКА, Левски, Славия, Ботев, Пловдив са участвали. Че една малка България винаги имала футбол и в един етап, когато и държавата се преустроя в благоприятна посока към европейските страни, ние веднага се хващаме за спорта. То е най-вече за футбола. През този етап трябва да признаваме, че ние имаме и футболисти, те са готвени в България, които участват в силни европейски отбори. И средна възраст и млади футболисти, които ни представят в този вид спорта. И не трябва изведнъж, ние винаги тръгваме от футбола да го критикуваме. Но ние имаме участие в и да дойме на този повод след един-два дена тази годишня от успеха над Франция. Трябва да припомним, че една малка страна, в колко световни първенства участваме, в колко олимпиади участваме. Говоря само за футбола, за другите спортове, ако да, но ги отделиме. Сега напоследък тези успехи като че ли са все по-малки, все по-редко стига до нас. Приемам го също ясно това нещо, но знаете и на поколение. Ако върнем едни лади, едни москвичи, сега скараме Форд, Мерцедес, на поколение трябва да подобряваме и материала. И то трябва търпение, трябва и специалисти, трябва и добри изпълнители. И да дойдем на въпроса. Това безспорно е свързано с политиката, която се води в българските клубове. И ние, като административни мерки от Футболния съюз, знаете, че намалихме броя на чужденците до 3, но тъй като сме член на Европейския съюз, бройката се увеличава, тъй като членове, страни, които са членки на Европейския съюз, не се броят за чужди страни. Да. Но тук е ролята на президентите на клубове, на ръководителите на клубове, да налагат повече млади футболисти, български футболисти, на които да се дава шанс да играят и които да бъдат налагани, откъдето да дойде и базата за националния отбор. Не мога да разбера, що за политика е, когато се купуват чужденци на килограм, чужденци, които са така на футболен език, пенсионна възраст, които идват тук да доиграят последните си 2-3 години. В същото време не даваме шанс на младите футболисти. Вие знаете, че един футболист на 19-20 години, ако не му се даде шанс да играе в А-група и да бъде наложен, той е загубен за футбола. И по този начин мисля, че доста от талантите не биват открити и не биват налагани и заради това това е една от причините, поради която и да нямаме успехи в националния отбор. Просто явно няма хора като Димитър Пенев, дали път на не един и двама футболисти, но господин Пенев, вие работихте доскоро в ЦСКА и ваши са думите, че сегашните футболисти
а къваме повече в студентския град от предишните. Не, не трябва да като... таксуваме къва в студентския град. Има време и за това нещо. Има по-добри места от студентските места. И... да, но... това, което го каза и господин Фурнаджиев, че по-малко възможности имат за да се изявяват нашите млади кадри, тъй като в един етап от 1-2-3 години Европейската общност даде възможност на всеки един чужденец под класа и на нашите юноши, има и много добри, но същевременно ние нямаме такъв контингент голям от наши юноши да излизат навън. А от другата страна, всеки един клуб и ръководството трябва над 50% да има удобствата, условията за тези таланти, които излизат от клубовете. И трябва да обърнем внимание и на специалистите, треньорите ще. Младите футболисти започват тези години от 6-8 годишна възраст. Ами те до 18 години те се амортизират, те имат травми, контузии, както и на батковците. През това време не се обръща такова голямо внимание от медицината. Няма против специалистите, докторите към мъжете, но те са едно текучество, тези малките. Погледнато 18 годишна възраст, той не е ли попаднал в състава на първия отбор? Какво прави? Трябва да отиде да учи и да търси друга професия. И там е изгубил посоката. Затова трябва да има по-голямо отношение на специалистите в клубовете, особено 14, 15, 16 годишни. Те са вече зрели, имат право да кандидатстват за първите състави. Това е така, без съмнение, но повечето футболни центрове, и то особено в провинцията, а защо не ето ЦСКА е такъв пример, няма собствена база, особено за подрастващи. Постоянно родители, пък и деца се оплакват, че няма къде да тренират. Няма да коментирам за базите, тъй като ръководството, президентите, специалистите, които са в школата, това го знаят, но трябва да знаем, че десетки добри футболисти са излезли от тези бази, които последната 1-2 години се разрушиха. Да не бяха разрушени, не са и базите, които не са на ниво. Това е един въпрос не само на правителството, на държавата, но малко по-сериозно трябва да се гледат тези неща и от самите клубове. Да не отиваме да търсиме точките веднага в първи отбор, а да създадем една по-добра база и едни по-добри кадри, които с продължение на няколко години ще свършат добра работа и добро класиране и точките ще бъдат на лице във всяко едно отношение. Сега ни предстои приятелска среща с Сърбия. Може би така, прехвърляме стопката. Медиите са виновни, едни казват деятели, футболисти и треньори. Ние пък сме, както каза колегата Диков, роби на нашите зрители. Това се търси, това предлагаме. Жълтините като че ли преобладават, както футболисти и тренери обичат да се изразяват, но и по ваше време, четвъртите света, имаше също така задкулисни неща, също имаше остри камъни, караници. Как успявахте да ги вместите тези остри камъни да не се блъскат по ужаса? Не трябва да връщаме назад спомените, тъй като няма да ни остане време, ние търсиме да премахнем грешките за бъдеще и трябва да мислим за бъдеще. Ами, една от причините и по наше време, но по наше време като говоря за наше време като футболист, не като треньор, кой не желаеше и кой не искаше да бъде в националния отбор, но тогава правилата бяха, че и гарнитурите, и Б отбора, и олимпийски, и младежки имаха право всички да играят. Наредбите, законите на УЕФА, ФИФА се променят и при нас една малка страна доста трудно ставаше, когато ставаха тези промени. И кой нямаше желание да играе и при трудните условия,
Само и само да се покаже на... Ето вчера даде, пример с Долучийски, даде... отказва да играе в национална отбор. Как ще да реагира треньора? Когато един състезател, един бъдещ млад футболист така преценява и той се повежда на други органи, на други личности да го командват, аз мисля, че такива случаи ще бъдат много трудно през цялата кариера и за него. Това ще бъде един пример, защото примери много има от много страни. Примери много има от нашата страна, която и с контузии, с която и с доверие, и с чистота и яснота са участвали в тези сборове, тези мачове, когато е на ниво на национална отбор. При мен също има много случаи, при мен десетки случаи, индивидуално, имаше и колективно. Но всичко това трябва да има една точна и ясна представа на двете страни. Един открит разговор, всичко това, което трябва да бъде по най-бързия начин публикувано от вас пресата, за да има яснота. Всичко това, което се прикрива, започнахме и от тотото, всичко, което излезе по-рано, ясно и чисто, дава стимул и за ръководствата, и за треньорите, и за самите изпълнители. Примери десетки може да дадем за тези. Нека да не взимаме отношение и да помрачваме бъдещия матч, който предстои. Аз предполагам, че който и да е треньор в момента е господин Матеос, един специалист, който ще разчита пак на наши футболисти. Ще разчита, ако не е Домовчински, ще бъде Петров. Ако не е... Петров Иванов. Други ще бъде. Стига самите покани, когато се изпращат, да бъдат точни, да бъдат изпращани от старши треньор или секретар или президента, не от много по-малки хора, които са в колектива и оттам взаимоуважението не се изпълнява. И затова имате тези аплитуди на отказ, да, не.